¿Es esto? Aspetta, non scusa. Cioè, ci sapeva... Идея това е по-вероятно, че на бъка телефона с вируси. Не, в YouTube ми напиши това. Дайте. Канала. Казвай. Чакай. Казвай. Люсов. Люсов Димитров. Не, Либослав, бе. Люсов, без интервал, Димитров 6. Би трябвало да е. Как ми е точно YouTube? Любослав Димитров. Ма на, не бе, на английски. Не на английски. Интервал. Димитров. Кое? Чакай малко, спри. Това е колко е то. Да, ме излиза, към таки. Остана си играта. Не знам. Не знам. Имаш канал в YouTube ли, бе? Не. И аз имам. Напиши, бе. Иванов. Прати го е на мен. Аз ще пратя моя. Що съм за линк? Ето. Аз ще пратя моя. Що съм за линк? Ето. Погънато може. О, мога да си пусна и камерата. Да ми гледате мизерното лице. Чем как излизат коментарите? Гей. Тихо пъти, бе. Е, ги коментарите, бе. Те излизат. Начни го. Майде, ще еба мизерна. И аз това си го слава, как се казва? Мисля, че много твари. Няма нищо да твари. Как така? Иди го. Чай за запър камерата. Как? D-U. Рекодър.